Домакина на Тича има 45 точки. Госта на Тича също има 45 точки. Колкото има и Лудогорец, било той с матч по-малко за Орлите. Накратко във Варна идния уикенд ни очаква битка за титлата. Ранен двубой, който да предупреди до голяма степен посоката, в която ще се движи битката за първото място. Такъв двубой имаше за моряците миналата седмица. Те го загубиха. ЦСКА пък спечели на старта, но какво ни очаква от статистиката, която ще видим в следващия матч? Черноморе срещу ЦСКА – една от класиките в българския футбол. Дерби, което ни е предоставило много запомнящи се моменти през годините, а този уикенд двата тима ще се срещнат край морето. Нека обаче се обърнем към цифрите и да видим те какво ни показват. Това ще бъде 125-ти път, в който двата отбора се срещат в първенството на България. Тук статистиката е с огромно предимство за червените. 80 победи за тях срещу 29 равенства и едва 15 успеха за Черноморе, а головата разлика също е стряскаща в полза на столичани – 223-80. Когато мачовете се играят във Варна, отново предимството е за ЦСКА. 61 изиграни мача, 31 червени победи, 12 за отборът от морската ни столица и 18 равенства. Любопитно е, че в предстоящия матч варненци са отборът, който е по-напред в класирането, а това в исторически план се е случвало 7 пъти до този момент. А след това резултатите са 3 успеха за червените, 2 за моряците и 2 равенства. В кариерата си като треньор Илян Илиев се е изправил цели 35 пъти срещу ЦСКА. Тези мачове той има 6 победи, 5 равенства и 24 загуби. Начело на моряците е водил тима 22 пъти, като има 4 победи, 4 равенства и 14 загуби срещу ЦСКА. Нестор Елмаестро от своя страна има 2 срещи с Черноморе и Илян Илиев съответно, а активът му е една победа и едно равенство. В исторически план 27 чужденци са се разписвали за ЦСКА срещу Черноморе, като рекордьор е Фернандо Каранга с 4 попадения. 8 чужденци са вкарвали за Черноморе, Родриго Енрике е с 2 гола. При българите най-често мрежата са намирали две от легендите на ЦСКА – Петър Жеков и Димитър Якимов по 8 гола, а за Черноморе – Стефан Богомилов има 5. Най-често срещаният резултат в това дерби е 1-0 в полза на червените – 20 пъти. Равенство – 0-0 се е получавало 17, а Черноморе побеждава в 7 случая с резултат 1-0. И ако се осланяме на цифрите, ни очаква лесна победа на ЦСКА. Но на стадион Тича никога не се играе лесно. Този път двубоят ще бъде далеч по-различен. Това няма да бъде просто поредната среща между моряците и червените. Това няма да бъде дори просто матч между Черноморе и ЦСКА. Това ще бъде битка за първото място. Още малко към статистиката от Кирил Панклис, която чухме, можем да добавим. ЦСКА няма поражение в 10 чемпионатни двубоя с Черноморе. Са малко ще го видим и графично изобразено, само че моряците отстраниха и то на българска армия, същия опонент от купата на страната през самия сезон, така че определено Черноморе има своите доводи да се опълчи на ЦСКА и като история, и като потенциал. Какви са новините в двата лагера, започвайки от моряците? Да, те загубиха важна битка в Разград в началото на тази седмица, всъщност добър, който беше игран в понеделник, но запазват всички шансове за медали в FBET Лига, независимо от какъв точно би могъл да бъде този медал, защо не е и златен. Владко Друбаров също отгорец търпя своето наказание. Даниел Димов също беше с контузия срещу разгърчани, така че това са важни отсъствия в защита. Брено е с травма. Алекс Фернандес беше продаден в Русия. На теория това е лоша новина заради качествата му, но всъщност по-скоро е добра новина заради поведението на Алекс Фернандес в последните месеци, дори не просто дни. Иначе, както вече споменахме, Черноморе е без победа в 10 мача с ЦСКА за първенство. При червените също стават интересни събития. Може би едно от най-ключовите е завръщането на Юрген Матай в игра. Той влезе от пейката срещу Ботев Враца. Каряси и Густаво Босат се завръщат на трена или най-вероятно ще се завърнат след изтърпени санкции. А пък Бради Нойер остава извън сметките. Иначе се говори, че ЦСКА търси нов нападател в България. Като споменати имена са също така тези на Вини Триболе, както и на хора, които също от FBET Лига могат да попълнят червен. Така че това ще видим като евентуално развитие в следващите дни. Но говоряки за Черноморе и за ЦСКА, също едно любопитно видео тук ще бъде добавено, защото напоследък през зимата ЦСКА не взима нови попълнения, обичайно обаче взима норвежци и с един от тях ще говорим в следващите минути. Уелс, кога беше първият момент, в който разбра за интереса на ЦСКА към теб? В началото на декември моят агент ми се обади и ми каза за интереса от ЦСКА. А аз му отговорих кратко, точно и ясно. Да направи всичко възможно, нещата да се случат.
Какви мисли минаха в онзи момент през главата ти? Бях развълнуван, защото знам, че ЦСКА е много голям клуб с богата история. Щастлив съм, че сделката стана факт и вече съм тук. Говори ли с Тобиас Хайнц и Джонатан Линдсет преди да подпишеш, преди да пристигнеш тук? Говорих с Тоби. Ние се познаваме добре, защото сме играли заедно в националният отбор до 18 години. Попитах го какво мисли за подобен трансфер, а той ми отвърна, че това е отлична възможност. Каза ми, че ЦСКА играе добър футбол, бори се за шампионската титла и е най-големия клуб в страната. За мен това бе достатъчно и нямаше какво повече да мисля. Какви са първите ти впечатления от клуба? ЦСКА е много голям клуб. И всичко тук е на нужното професионално ниво. Разполагаме с силни футболисти, а колективът е отличен. Опитвам се да свиквам бързо, да бъда по-добър футболист и по-добър човек. Адаптирам се бързо и момчетата много ми помагат. От тук насетне, какви са целите, които си поставяш? ЦСКА е най-големия клуб в България и нашата цел е да бъдем на върха. Там, където клуба принадлежи. Тук съм, за да направя всичко възможно. ЦСКА отново да бъде шампион. Преди да пристигнеш в България, знаеш ли нещо повече за феновете на ЦСКА, които са сред най-страстните в страната? Бях чувал, да. В Европа се знае много, както за ЦСКА като клуб, така и за феновете на отбора. Успях да усетя част от подкрепата им по време на матча с Ботев Враца. Знам, че са способни да бъдат много шумни и да ни помагат във всеки един матч. Разкажи ми малко повече за теб и времето ти в Розенборг. Да, израснах в Розенборг. Пристигнах в клуба, когато бях на 13 и прекарах почти 10 години там. Имах периоди, в които бях преотстъпван в други отбори, които ми помогнаха много. Розенборг е най-големия клуб в Норвегия, както е ЦСКА тук. Постигнах детската си мечта да играя за Розенборг и там научих много неща. Сега бе точният момент, в който да сменя обстановката и да предприема нова крачка. Ако направим паралел между ЦСКА и Розенборг, очевидно има доста допирни точки. Ще ти бъде ли полза от това? Освен всичко останало, разбира се, тук вече има и други двама норвежци, което също би следвало да е от полза за теб. Всеки футболист иска да печели. Затова съм тук. Искам да спечеля всичко възможно с ЦСКА. В Норвегия съм свикнал с напрежението на високите очаквания. Така е и тук. Това не ме е притеснява. Както вече казах, готов съм за тази крачка да дойда в голям отбор като ЦСКА. И заедно с момчетата и феновете ще се борим до последно. И така, вече споменахме неколкократно Тобиас Хайнц и Джонатан Линдсет. Имам няколко интересни въпроса за теб. Колко играчи от Норвегия са играли за ЦСКА? Колко? А, това е добър въпрос. Знам със сигурност за трима. Но дали пропускам някой, ще стрелям в тъмното и ще кажа четирима. Само трима сте. Когато Линдсет пристигна тук през 2022, се превърна в първия норвежец, който е обличал червения екип. Въпрос номер две. Кой измежду Линдсет и Хайнц има повече голове за ЦСКА? Трябва да е Линдсет. Верен отговор. 7 гола за Хайнц срещу 8 за Линдсет във всички турнири. Кой измежду вас тримата е най-възрастен? О, това със сигурност е Линдсет. Кой измежду Линдсет и Хайнц има повече жълти картони като състезател на ЦСКА? Тук верният отговор трябва да е Линдсет. Да, 8 картона за него. Той е груп играч. Финално, знаеш ли кой е последният отбор от Норвегия, срещу когото ЦСКА се е изправил? Будаглиц. Така е, прав си. През 2021 година в груповата фаза на Лига на конференциите двата тима се изправиха един срещу друг. Още едно от интригуващите видеа, които ви подготвяме в последно време. Видеа, които се опитваме и както в случая Мирослав Арабаджиев успя да бъдат по-различни, по-разчупени. Така че толкова по тази тема.